Едно. Първата стъпка. Отпуснете се на стола, седнете удобно. Втората стъпка. Затворете очи. Трета стъпка. Освободете дишането. Направете го колкото е възможно по-естествено. При всяко издишване казвайте. Едно. Вдишвайте, при което не казвайте нищо. И така при всяка издишване казвайте едно. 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 И не само го казвайте, но също чувствайте, че цялото съществуване е едно – то е единствено. Не повтаряйте това, нека просто това бъде усещане. И като казвате едно, това помага. Правете това по 20 минути всеки ден. Важно е никой да не ви смущава докато правите това. Вие може да отворите очи и да погледнете часовника, но не включвайте алармения сигнал. Всичко, което може да ви стресне, е лошо, затова изключете телефона, докато го правите и никой не бива да чука на вратата. За тези 20 минути. Трябва да бъдете напълно релаксирани. Ако има много шум наоколо, използвайте запушалки за ушите. Като казвате едно при всяко издишване, това ще ви направи така спокойни и тихи и така овладени, че не бихте могли да си представите. Правете това през деня, никога през нощта. В противен случай, сънят ви ще бъде нарушен, защото това ще бъде така релаксиращо, че няма да ви се приспива. Ще се чувствате свежи. Най-доброто време е сутрин или следовед, но никога вечер, вътрешната усмивка. Единствено медитацията може да ви помогне напълно, защото не я предоставяте на вниманието на някой друг. Представете я пред вашето същество. Можете да бъдете абсолютно свободни, няма нужда да се страхувате какво ще си помислят другите. Когато седите и няма какво да правите, отпуснете долната си челюст и отворете леко устата си. Започнете да дишате през устата, но не дълбоко. Оставете тялото да диша, така че дишането ще става плитко и все по-плитко. И когато почувствате, че дишането е станало много плитко и устата е отворена, а челюстта отпусната, цялото ви тяло ще се почувства много релаксирано. В този момент започнете да усещате една усмивка не на лицето, а в цялото ви вътрешно същество. Вие сте способни на това. Това не е усмивка, която идва на устните това е екзистенциална усмивка, която се разпространява вътрешно. Опитайте и ще разберете какво е това. Защото то не може да бъде обяснено. Не е нужно да се усмихвате с устните на лицето, а все едно, че усмивката идва от корема. Коремът се усмихва. И това е усмивка, не е смях, тя е много, много мека, деликатна, нежна. Все едно, че малка роза се разтваря в корема и ароматът и се разпространява из цялото тяло веднъж щом сте разбрали какво представлява тази усмивка, вие можете да останете щастливи 24 часа. И когато почувствате, че ви липсва това щастие, просто затворете очи и намерете отново тази усмивка и тя ще бъде там. През деня можете да я намерите колкото пъти искате. Тя винаги е там. Медитацията всъщност не е търсене на просветление. Просветлението идва без всякакво търсене. При всяко издишване кажете просто «Ошо на себе си». Не много високо, шепнешком, но вътрешно, така че да можете да го чуете. Когато вдишвате, чакайте. Докато дъхът излиза, изговаряйте. Докато дъхът излиза, позволете ми да вляза. Не правете нищо. Само чакайте. Така че работата ви е само докато издишвате. Когато дъхът излиза навън, излезте в Вселената. Излизащият дъх е все едно, че пускате ведро в кладенец. А когато дъхът влиза, все едно, че изваждате ведрото от кладенеца. Това е само в продължение на 20 минути. И така, 4-5 минути, за да влезнете в това и след това 20 минути, за да останете в него. Или общо най-много 25 минути. Можете да го правите по всяко време. Можете да го правите през деня и през нощта. За Дзадзен, Дзадзен. – това е дълбока незаетост. Това дори не е медитация, защото когато медитирате се опитвате да правите нещо. Припомняте си, че сте Бог или пък си припомняте себе си. Тези усилия създават вълнения в съзнанието. Умът никога не е бил намерен. Онези, които са търсили. Винаги са намирали, че има неум. В Ашрама групата по медитацият за дзен седи в продължение на един час и новодошлите са насърчавани да броят издишванията за първите 5-10 минути, за да могат да се отпуснат в осъзнатост без избор. Вие може да седнете навсякъде – но това, което гледате, не трябва да бъде много възбуждащо. Например, предметите не трябва много да се движат. Тогава те разсейват. Вие може да наблюдавате дърветата, това не е проблем, защото те не се движат и сцената остава постоянна. Вие може да наблюдавате небето или да седите просто въгъла и да наблюдавате стената. Второто е, не гледайте нещо определено, а само в празното, защото имате очи и трябва да се гледа нещо. Но вие не гледайте в нищо конкретно. Не се фокусирайте или концентрирайте върху нищо. Просто разсеян поглед. Това релаксира твърде добре. И трето, освободете дишането си. Не се занимавайте с него. Нека то става от само себе си. Нека бъде естествено и това още повече ще ви релаксира. Четвърто, нека тялото ви остане колкото е възможно по неподвижно. Първо си намерете удобна поза. Можете да седнете на възглавници или матрак, или на каквото искате. Но веднъж седнали, останете неподвижни, защото, щом тялото не се движи, умът автоматично замлъква. В движещото се тяло умът също продължава да се движи, защото тяло ум не са две различни неща. Те са едно. Една енергия. В началото ще ви бъде трудно, но след няколко дни ще се наслаждавате по удивителен начин. Ще видите малко по малко как умът започва да отпада пласт след пласт. Идва един момент, когато вие просто сте с неум. Бодхитхарма седял в продължение на 9 години с лице към стената, не правейки нищо, просто седял така 9 години. Традицията казва, че краката му изсъхнали. Според мен това е символично. То означава просто, че са изчезнали всички движения, защото са изчезнали всички мотивации. Той не е ходил никъде. Не е имал желание да се движи, нито цел, която да постигне. И той постига най-великото, което е възможно. Той е една от най-редките души, които някога са ходили по земята. Седейки просто пред стената, той постига всичко, без да прави нищо, без техника, без метод, без нищо. Това е била единствената техника. Когато няма какво да гледате малко по малко, интересът ви да гледате изчезва. Обърнати с лице към една гола стена. Вътре във вас възниква успоредна празнота и откритост. Успоредно на стената възниква друга стена стена на немисъл. Чувствайте се възприемчиви. Положението на ръцете като чаша, като приемник, е пълно с смисъл. То ви прави възприемчиви, помага ви да възприемате. То е една от най-старите, най-древните пози. Всички буди са я опитвали. Когато сте отворени или искате да бъдете отворени, тази поза ще помогне седете тихо и чакайте. Бъдете приемник, възприемащия край. Точно както чакате на телефона. Позванили сте и сега чакате на телефона. Точно в това настроение чакайте и след 2-3 минути ще видите как ви обхваща една тотално различна енергия и спълва ви вътрешно. Пада във вас, както дъждът пада върху земята, прониква по-дълбоко и по-дълбоко в нея и земята го попива. Позите имат много голямо значение. Ако хората не правят от тях фетиш, те са много важни. Те помагат да се установи дадена тенденция във вашата телесна енергия. Например, при тази поза е много трудно да бъдеш сърдит. С тиснати умруци и зъби е много лесно да бъдеш сърдит. Когато цялото тяло е отпуснато е много трудно да бъдеш агресивен, да проявиш насилие и е много лесно да бъдеш молитвено настроен. Гледане Мислят медитиращите за ескейписти, това е пълна глупост. Само медитиращите не са ескейписти, всички други са такива. Медитацията означава излизане от желанията, излизане от мислите, излизане от ума. Медитацията означава да се отпуснеш в мига, в настоящето. Медитацията е единственото нещо в света, което не е ескейпизъм, въпреки че се мисли за най-големия ескейпизъм. Хора, които отхвърлят медитацията винаги ги отхвърлят с аргумента, че това е бягство, бягство от живота. Те просто говорят глупости. Не разбират какво говорят. Медитацията не е бягство от живота. Тя е бягство в живота. Умът е бягство от живота. Желанията са бягство от живота. Медитацията това е отваряне на очите. Медитацията това е гледане. Медитацията не е нищо друго, освен изкуството да отвориш очи, изкуството да изчистиш очите си. Да изчистиш праха, който се е събрал върху огледалото на твоето съзнание. Това е естествено, че се събира прах. Човек е пътувал и пътувал хиляди животи и се е събирал прах. Ние всички сме пътешественици, много прах се е събрал. Толкова много, че огледалото съвсем изчезнало. Има само прах, пласт върху пласт и вие не можете да видите огледалото, но огледалото още съществува. То не може да бъде изгубено защото то е самата ви природа. Не, че имате огледало. Вие сте огледалото. Пътешественикът е огледалото. Той не може да го изгуби, той може само да го забрави, най-много да настъпи забрава. Екзистенциалният момент е непосредствено сега. Просто погледнете. И това е медитация. Този поглед е медитация. Просто да видиш факта на определен предмет, на определено състояние, е медитация. Медитацията няма мотив, Следователно няма център. И защото няма мотив и център, в нея няма аз. Вие не действате от центъра, в медитацията вие действате от нищото. Отговор от нищото. Ето какво представлява медитацията. Умът концентрира действия от миналото. Медитацията действа от настоящето. Тя е чист отговор на настоящето, тя не е реакция. Тя не действа като резултат от му заключение, тя действа виждайки екзистенциалното да гледаш без думи. Опитайте се в малките неща да не внасяте ума си. Вие гледате едно цвете. Само гледайте. Не казвайте красиво, грозно. Не казвайте нищо. Не внасяйте думи, не вербализирайте. Просто гледайте. Умът ще се чувства неудобно, неспокойно. Умът ще иска да каже нещо. Вие само кажете на ума. Бъди мълчалив, остави ме да видя. Аз само ще погледна, в началото това ще бъде трудно, но започнете с неща, в които не сте много въвлечени. Би било трудно да гледате жена си без да внасяте думи. Вие сте твърде въвлечени, твърде емоционално привързани. В гняв или в любов, но твърде въвлечени. Гледайте неща, които са неутрални. Скала, цвете, дърво, изгряващо слънце, птица в полет, облак, плуващ в небето просто гледайте неща, в които не сте много въвлечени, при които можете да останете на страна, при които можете да останете индиферентни. Започнете с неутрални неща и чак след това се обърнете към емоционално натоварени ситуации. Цвета на тишината. Когато видите нещо синьо, синьото на небето, синьото на реката, просто седнете тихо и гледайте това синьо и ще се почувствате в дълбока хармония с него. Върху вас ще се спусне дълбока тишина, когато медитирате върху синия цвят. Синьото е един от най-духовните цветове, защото то е цвета на тишината мълчанието. Това е цвета на покоя успокоението релаксацията. Така че, когато сте наистина отпуснати вътре във вас, ще усетите изведнъж синя светлина. А ако можете да усетите синя светлина, вие изведнъж ще се почувствате релаксирани. То работи и по двата начина. Наблюдавайте своето главоболие. Следващия път, когато имате главоболие, опитайте една малка медитативна техника, само експериментално, след това можете да продължите при по-сериозни болести, при по-сериозни симптоми. Когато имате главоболие, опитайте един малък експеримент. Седнете тихо и го наблюдавайте, вгледайте се в него. Не така сякаш гледате враг, не. Ако го гледате така сякаш е враг, вие няма да бъдете в състояние да го гледате правилно вие ще го избягвате, никой не гледа врага си директно, а го избягва, има тенденция да го избягва, гледайте го все едно, че ви е приятел. Той е ваш приятел. То ви служи. То ви казва, нещо не е наред, виж, просто седнете тихо и наблюдавайте главоболието, без идеята да го спрете, без желанието, че то трябва да изчезне, без конфликт, без борба, без антагонизъм. Просто го наблюдавайте такова каквото е. Наблюдавайте така, че ако има някакво вътрешно послание, главоболието може да ви го предаде. В него има кодирано послание. И ако го наблюдавате тихо, вие ще бъдете изненадани. Ако наблюдавате тихо, три неща ще се случат. Първо, колкото повече го наблюдавате, то става толкова по-остро. И тогава ще изпаднете малко в недоумение. Как ще помогне това, щом става по-остро? То става по-остро, защото сте го избягвали. То е било такова, но сте го избягвали. Вече сте го потиснали, дори без аспирин сте го потиснали. Когато го наблюдавате, потискането изчезва. Главоболието идва до естествената си острота. Тогава го чувате с отпушени уши, без никакъв памук в ушите. Първо, то ще стане по-остро. Ако става по-остро, може да бъдете удовлетворени, че наблюдавате добре. Ако не става остро, тогава още не наблюдавате. Още го избягвате. Наблюдавайте го и то става по-остро. Това е първото указание, че да, то е пред погледа ви. Второто нещо е, че то ще стане локализирано в една точка. Няма да бъде разпростряно върху по-голямо пространство. Най-напред си мислите, цялата глава ме боли. Сега ще видите, че това не е цялата глава, а само едно малко място. Това също е указание, че го наблюдавате по-задълбочено чувството за разпространеност на болката е един трик. Това е начин да бъде избегната. Ако е само в една точка, ще бъде по-остра. И така създавате иллюзия, че цялата глава ви боли. Разпространена по цялата глава болката не е така интензивна, както в една отделна точка. Това са трикове, които продължаваме да играем. Наблюдавайте я и втората стъпка ще бъде, че започва да става все по-малка и по-малка по площ. Идва момент, когато обхваща място, колкото върха на игла много остра, изключително остра, много болезнена. Никога не сте имали такава болка в главата, но ограничена на такова малко място. Продължавайте да я наблюдавате. И тогава се случва третото и най-важно нещо. Ако продължавате да наблюдавате тази точка, където е много остра и ограничена, концентрирана в една точка, ще видите много пъти, че тя изчезва. Когато наблюдаването ви е перфектно, тя ще изчезне. И когато изчезне, ще зърнете откъде се е взела, каква е причината. Когато ефектът изчезне, ще видите причината. Това ще се случва много пъти. Болката отново ще се връща. Вашето наблюдение вече не е било така будно, така концентрирано, така внимателно, тя се връща. Когато наблюдението ви наистина е на лице, тя изчезва. А когато изчезне, Скрита зад нея е причината. И ще бъдете изненадани. Умът ви е готов да открие причината. А може да има хиляда и едно причини. Аларменният сигнал е един и същ, защото алармената система е проста. В тялото ви няма много алармени системи. За различни причини има една и съща алармена система. Може наскоро да сте се сърдили и да не сте го изразили. Изведнъж като откровение, това ще стои там ще видите целия гняв, който сте носили, като гной във вас. Сега вече той е твърде много и този гняв иска да бъде освободен. Той се нуждае от катарзис. Направете катарзис и ще видите веднага, че главоболието е изчезнало и няма нужда от никакъв аспирин, от никакво лечение. Слушане. Вие сте това, което ви разсейва. Вие сте бариерата. Медитация има, когато го няма медитиращия. Останете пасивни. Не правете нищо, само слушайте. А слушането не е действие. Вие няма какво да правите, когато слушате нещо. Ушите ви са винаги отворени. За да гледате, трябва да отворите очи. Най-малко това трябва да бъде направено. За да слушате дори и това не е нужно. Ушите винаги са отворени. Вие винаги слушате. Просто не правете нищо и слушайте. Слушане с симпатия. Слушането е дълбоко съучастие между тялото и душата. И затова е използвано като един от най-мощните методи за медитация, защото свързва двете безкрайности материалната и духовната. И нека това бъде вашата медитация. Тя ще ви помогне. Когато седите някъде, просто слушайте каквото и да се случва. На пазарния площад сте и има много шум, и улично движение, и трамваи, и самолет. Слушайте, без да го отхвърляте с ума, че е шум. Слушайте, сякаш слушате музика с симпатия. И изведнъж ще видите, че качеството на шума се е променило. Той повече не дразни, не смущава. Напротив, става много успокоителен. Ако слушате правилно, дори шумът на пазарния площад се превръща в мелодия. Така че не е въпроса какво слушате. Въпросът е, че слушате без да чувате. Дори ако слушате нещо, което никога не сте си мислили, че заслужава да бъде слушано, слушайте го много внимателно все едно, че слушате Бетховенова соната. И изведнъж ще видите, че сте променили качеството му. То става прекрасно. И при това слушане вашето его изчезва. Стълб от енергия. Ако стоите тихо, над вас изведнъж се спуска тишина. Опитайте се да стоите въгъла на стаята. Просто стойте тихо въгъла, без да правите нищо. Изведнъж енергията вътре във вас също се изправя. Ако седнете, ще почувствате много смущение в ума, защото седналата поза е позата на мислителя. Когато стоим, енергията протича като стълб и се разпределя равномерно по цялото тяло. Да стоиш прав е хубаво. Опитайте, защото някой от вас ще открие, че е много, много хубаво. Ако можете да стоите един час, това е просто чудесно. Само като стоите и не правите нищо, не мърдате, ще почувствате, че нещо се успокоява във вас, става тихо, настъпва центриране. И вие ще се почувствате като стълб от енергия. Тялото изчезва. Чувствайте тишината на майчината отроба. Медитацията е ваше рождено право. Той е тук, очаква ви да се отпуснете малко, за да може да изпее песен, да се превърне в танц. Нека тишината стане ваша медитация. Когато имате време, просто се свийте в тишина. И аз имам предвид точно това. Свийте се, сякаш сте мъничко дете в майчината отроба седнете по този начин и след това малко по малко ще почувствате, че искате да си сложите главата на пода. Тогава сложете главата си на пода. Займете позата, която заема детето, свито в отробата на майката и изведнъж ще усетите тишината, която е била в майчината отроба. Седейки на леглото, мушнете се под одеялото и се свийте, останете така съвсем тихи, не правете нищо. Понякога ще идват мисли, оставете ги да преминат. Бъдете индиферентни, без въобще да се концентрирате. Ако идват, добре, ако не идват, добре. Не се борете, не ги пропъждайте. Ако се борите, ще бъдете обезпокоени. Ако ги пропъждате, ще станат упорити. Ако не ги искате, ще се инатят и ще остават. Просто не се интересувайте от тях, оставете ги по периферията. Все едно че има уличен шум. И това наистина е уличен шум, мозъчен трафик на милиони клетки в комуникация една с друга. И движеща се енергия и електричество, прескачащо от една клетка към друга. Това е просто бръмчене на една голяма машина, така че нека си остане така. Бъдете напълно индиферентни, това не ви интересува. Това не е ваш проблем, може би проблем на някой друг, но не е ваш. Какво общо имате с него? И вие ще бъдете изненадани, ще дойдат моменти, когато шумът изчезва, изчезва напълно и вие оставате сами с себе си. Никога не бъдете мазухисти. Никога не бъдете мазухисти. Не се самоизмъчвайте в името на каквото и да било. Хората са се само измъчвали много в името на религията, а това име е така прекрасно, че може да продължите да се самоизмъчвате. И така, помнете, аз уча на щастие, а не на мъчение. Ако почувствате, че нещо става тежко, върви мъчително, трябва да бъде сменено. Ще трябва да сменяте много пъти малко по малко ще дойдете до една точка, където не е необходима никаква промяна. Тогава ще има едно нещо, което ще прилегне абсолютно не само с ума и тялото ви, но с душата. Вечер. Тръскай се, танцувай и пей. Тръскане, медитация, кундалини. Медитацията, това е да бъдеш със самия себе си и от това прелива състрадание. Правете моите медитации, но не като действие на волята. Не се насилвайте, по-скоро нека те се случват. Носете се с тях. Забравяйте се в тях. Бъдете погълнати, но не преднамерено. Не манипулирайте, защото когато манипулирате, вие сте разделени, вие ставате двама манипулиращия и манипулирания. Веднъж, щом сте двама, веднага се създава рай и ад. Тогава има огромно разстояние между вас и истината. Не манипулирайте. Оставете нещата да се случат. Това е най-обичаната сестра на динамичната медитация, която се прави при зале слънце. Състои се от четири фази, по 15 минути всяка. Първа фаза 15 минути. Бъдете отпуснати и нека цялото ви тяло да се тръска, чувствайки да се движат енергиите, които идват от стъпалата ви. Отпуснете цялото тяло и станете само тръскане. Очите ви могат да бъдат затворени или отворени. Втора фаза 15 минути. Танцувайте както чувствате и нека цялото ви тяло се движи както иска. Трета фаза 15 минути. Затворете очи и бъдете тихи, седейки или стоейки. Бъдете свидетели на това, което се случва вътре във вас и отвън. Четвърта фаза 15 минути. С затворени очи, легнете долу и бъдете тихи. Ако правите медитация, Кундалини, тогава позволете тръскането. Друсането да се случи, не го правете. Застанете тихо. Почувствайте как идва и когато тялото ви започне да трепери, помогнете му, но не го правете. Наслаждавайте му се, чувствайте се блажени от него, позволете му, приемете го, приветствайте го, но не го налагайте с волята си. Ако го налагате, то ще се превърне в упражнение, физическо упражнение на тялото. Тогава ще има тръскане, но само на повърхността. То няма да проникне във вас. Ще останете твърди, подобни на камък, вътрешно подобни на скала. Ще останете манипулатора, извършителя, а тялото само ще следва. Тялото не е важно, вие сте важни. Когато казвам тръскайте се, аз имам предвид вашата твърдост, вашето подобно на скала същество да се тръска до самата си основа, така че да стане течно, флуидно, да се топи, да тече. И когато вашето каменоподобно същество стане течно, тялото ви ще го последва. Тогава няма старание да се тръскате, има само тръскане. Тогава никой не го прави, то просто се случва. Тогава няма извършител. Хаотичната медитация или кундалини, или на Дъбрахма, това не са истински медитации. Само се настройвате, точно както ако сте виждали как свирят индийските класически музиканти в продължение на половин час, а понякога и повече, те просто настройват инструментите си. Те въртят ключовете, опъват. Или отпускат струните, барабанчикът проверява барабана си, дали е наред или не. Занимават се половин час това. То не е музика, а само приготовление. Кундалини не е истинска медитация. Тя е само подготовка. Вие подготвяте инструмента си. Когато е готов, заставате в тишина, и медитацията започва. Тогава вие сте напълно в нея. Събудили сте се с скачане, танцуване, дишане, викане. Това са все средства да ви направят малко по-будни, отколкото сте обикновено. Веднъж, щом сте будни, тогава чакайте. Чакането е медитация. Чакане с пълно осъзнаване. И тогава то се случва, спуска се върху вас, обгръща ви, играе около вас, танцува около вас, пречиства ви, трансформира ви. Медитация с клатушкане първа фаза 20 минути. Седнете с кръстосани крака и затворете очи. Започнете леко да се клатушкате, първо наляво, после надясно. Клатушкането не е нужно да въвлича цялото тяло, но се наведете толкова, колкото ви е удобно. Когато стигнете най-крайната точка, изговорете звука Хун, направете това силно с наблягане. Правете това при крайната точка на клатушкаме и на двете страни. Втора фаза – 20 минути. Просто седете тихо, неподвижно. Трета фаза – 20 минути. Застанете прави въгъла, абсолютно тихо. Танц. Когато движението става в екстаз, тогава е танц. Когато движението е така тотално, че няма его, това е танц. И трябва да знаете, че танцуването се е появило на света като медитационна техника. В началото танцът не е бил танц, той е бил техника за достигане на екстаз. Когато танцорът се изгубва, само танцът остава. Никакво его, никой, който да манипулира. Тялото се лее спонтанно. Няма нужда да намирате друга медитация. Танцът сам по себе си се превръща в медитация, ако танцорът се е изгубил в него. Цялата работа е в това как да изгубим себе си. Как правите това или къде е без значение. Просто изгубете себе си. Идва една точка, когато ви няма, а нещата продължават както преди, сякаш сте погълнати. Танцът е едно от най-хубавите неща, които могат да се случат на човек, така че не мислете за отделна медитация. Медитацията е необходима като нещо отделно за хора, които нямат много дълбока съзидателна енергия. Няма насока в тяхната енергия, че да бъдат така дълбоко въвлечени и да се изгубят. Но един танцор, художник, скулптор не се нуждаят от друга медитация всичко, от което се нуждаят, е да накарат своята широта да проникне така дълбоко, че да дойдат до една точка на трансцендентност. А нищо не може да се сравни с танца. Така че най-малко един час, всеки ден, забравете всички техники. Решете просто да танцувате пред Бога. Не е нужно да бъдете технични, защото Той не ви изпитва. Вие просто танцувайте като малко дете, като молитва. Тогава самият танц ще има съвсем различно качество. За първи път ще почувствате, че правите стъпки, които друг път не сте нравили, че се движите в измерения, които никога не са ви били познати. Ще бъде прекосена неизвестна и непозната Земя. Малко по малко ще бъдете все повече в тон с непознатото, всички техники ще изчезнат. А без техники, когато танцът е чист и непринуден, той е съвършен. Танцувайте така, сякаш сте дълбоко влюбени в Вселената, сякаш танцувате с вашия любим. Нека Бог е вашия любим. Танцувайте заедно. Медитацията няма нищо общо с сериозността. Медитацията е игривост. Затова моето наблягаме тук е повече на танца на пеенето. Може да направите малка група от приятели, които да танцувате заедно. Това ще бъде по-добре. Повече ще ви помогне. Човек е така слаб, че за него е трудно да продължава нещо сам. Затова има нужда от училище. Така че ако чувствате, че не можете да правите нещо някой ден, а другите могат, техните енергии ще ви движат. Друг ден някой друг чувства, че не може, а вие можете, вашата енергия ще помогне. Оставен сам, човек е много слаб и безволев. Един ден вие го правите, а друг ден се чувствате изморени и имате да правите други неща. Медитациите дават резултати само ако се правят упорито. Тогава тя прониква дълбоко във вас. Това е все едно, че копаете дубка в земята. Един ден копаете на едно място, друг ден на друго. Така може да копаете до края на живота си, но кладенецът никога няма да бъде готов. Трябва да копаете все на едно и също място. Направете го така, че да е по едно и също време всеки ден. А ако е възможно, много добре е да бъде на едно и също място, същата стая, същата атмосфера, използвайте едно и също благовоние. Така тялото малко по малко се учи, а умът постепенно получава усещане за това. В мига, в който сте влезли в стаята, вие сте готови за танц. Стаята е заредена, времето е заредено. Танцувайте като дърво. Просто вдигнете ръце и чувствайте, че сте дърво, изложено на силен вятър. Танцувайте като дърво на дъжда и на вятъра. Нека цялата ви енергия се превърне в енергия на танца. Люлейте се и се движете с вятъра. Просто чувствайте как вятърът преминава през вас. Забравете, че имате човешко тяло. Вие сте дърво, идентифицирайте се с дървото. Ако можете, отидете на открито, застанете между дърветата и оставете вятъра да преминава през вас. Да усещаш, че се идентифицираш с дърво, дава много сила, подхранва. Човек лесно навлиза в изначалното съзнание. Дърветата още ги има. Говорете с дърветата, прегърнете ги и изведнъж ще почувствате как всичко се връща. А ако не ви е възможно да излезете навън, тогава просто застанете всред стаята, представете си, че сте дърво и започнете да танцувате. Танцувайте с ръцете си. Просто седнете тихо и оставете пръстите си да се движат от само себе си. Почувствайте движението отвътре. Не се опитвайте да го видите отвън, така че дръжте очите си затворени. Оставете енергията да протича в ръцете все повече и повече. Ръцете са дълбоко свързани с мозъка, дясната ръка, с лявата част на мозъка, лявата ръка, с дясната част на мозъка. Ако можете да позволите на пръстите си тотална свобода на изразяване, могат да се освободят много-много напрежения, натрупани в мозъка. Това е най-лесният начин да се освободи механизмът на мозъка от потискания, от неоползотворена енергия. Вашите ръце са в състояние да направят чудесно това. Понякога ще намерите вдигната лявата ръка, Понякога, дясната, не налагайте никакъв модел, каквато нужда има енергията, тя ще заеме такава форма. Когато лявата страна на мозъка иска да освободи енергия, това ще приеме една форма. Когато дясната страна на мозъка е прекалено натоварена с енергия, тогава ще се получи различен жест. Вие можете да станете велик, медитатор, чрез жестовете на ръцете. И така, просто седейки тихо, играйте си. Позволете на ръцете си да правят това, което искат и вие ще бъдете изненадани. Това е вълшебство. Няма нужда да скачате и да правите много хаотична медитация. Само вашите ръце ще сторят това събуждане на фините слоеве. Ако правите непрекъснато движение с тялото и никога не сядате тихо, тогава също ще пропуснете нещо, когато енергията е започнала да се движи. Човек трябва да стане абсолютно тих, иначе движението остава грубо. Движението на тялото е добро, но то е грубо движение. И ако цялата енергия остане в грубото движение, финото движение няма да започне. Трябва да се дойде до една точка, когато тялото е напълно тихо, като статуя, така всички груби движения спират, но енергията е тук, готова да се движи. И за нея няма изход в тялото. Тя търси нов изход вътре, който не е от тялото. Тя започва да се движи в по-фините слоеве. Но най-напред, е необходимо движение. Ако енергията не се движи, вие може да стоите като камък, нищо няма да се случи. Първото нещо е да помогнете на енергията да се задвижи, а второто нещо е, когато тя наистина се задвижи, да спрете тялото. Когато енергията пулсира така силно, че е готова да отиде някъде, тогава ще трябва да навлезе в фините слоеве, защото грубите вече не са достъпни. Така че първо направете динамичното, и след това оставете тялото неподвижно. Така динамизмът ще отиде дълбоко до самите корени, до самия център на вашето същество. Направете синтез 20 минути движение на тялото и след 20 минути изведнъж спрете. Вие може да включите алармен сигнал и когато той задейства, изведнъж спрете. Тялото е пълно с енергия, но сега, когато е застинало, енергията ще започне да намира нови пътища. Това е методът да се работи с вътрешното. Медитация въртене. Въртенето на софиите е една от най-древните техники, една от най-силните. Тя е толкова дълбока, че дори един единствен опит може да ви направи тотално различни. Въртете се с отворени очи, точно както се въртят малките деца. Все едно, че вътрешното ви същество е станало център, а цялото ви тяло е колело, въртящо се гранчарско колело. Вие сте в центъра, а цялото ви тяло се движи. Препоръчва се 3 часа преди въртенето да не поемате никаква храна или напитки. Най-добре е да сте с боси крака и широки дрехи. Медитацията е разделена на две фази въртене и почивка. Няма фиксирано време за въртенето. То може да продължи часове, но е добре да трае най-малко 1 час, за да получите пълно чувство за енергийния кръговрат. Въртенето се прави на място, по посока обратна на часовниковата стрелка дясната ръка вдигната нагоре, дланта нагоре, лявата ръка оставена долу, с дланта надолу. Хора, които чувстват дискомфорт при въртенето обратно на часовниковата стрелка, могат да се въртят по посока на стрелката. Нека тялото ви да не е напрегнато и дръжте очите си отворени, но не фокусирани, така че образите да останат неясни и течащи. Останете тихи. Първите 15 минути се въртете бавно. След това постепенно увеличете скоростта през следващите 30 минути, докато въртенето ви обхване и станете кръговрат от енергия. Периферията е буря от движение, но свидетелят в центъра, тих и неподвижен. Когато се завъртите толкова бързо, че не можете да останете прави, тялото ви ще падне от само себе си. Не превръщайте падането в решение от ваша страна, нито се опитвайте да нагласите предварително приземяването. Ако тялото ви не е напрегнато, ще се приземите леко и земята ще погълне вашата енергия. Веднъж, щом сте паднали, започва втората част на медитацията. Търколете се веднага върху стомаха си, така че голият ви пъп да бъде в контакт с земята. Ако някой чувства силен дискомфорт, лежейки по този начин, той трябва да легне на гръб. Почувствайте как тялото ви се слива с земята, като малко дете, притиснато към гърдите на майка си. Затворете очи, и останете пасивни и тихи най-малко 15 минути. След медитацията бъдете тихи и неактивни колкото е възможно повече. Някои хора може да почувстват гадене по време на медитация въртене, но това чувство би трябвало да изчезне след 2-3 дни. Прекъснете тази медитация, ако то продължава и след този срок. Пейте. Музиката създава такава хармония, че дори Бог започва да ви кима, да ви казва да. Музиката е велика изведнъж небето ви докосва. Вие сте залети от отвъдното. А когато отвъдното е по-близо до вас, когато се чуват стъпките му, нещо във вас отговаря на предизвикателството. Става мълчаливо, по-тихо, по-спокойно, по-прохладно, съсредоточено. Пеенето е божествено, едно от най-божествените занимания. Само танцът може да се състезава с него, то е на второ място след танца. А защо пеенето и танцът са божествени занимания? Защото това са дейности, в които можете напълно да се изгубите. Вие можете така да се потопите в пеенето, че певецът да изчезне, само песента да остане, или танцорът изчезва и само танцът остава. И това е момент на метаморфоза, на трансформация, когато певецът го няма вече, а има само песен. Когато се превърнете тотално в песен или в танц, това е молитва каква песен пеете, е без значение. Тя може да не бъде религиозна песен, но ако можете да я пеете с пълно себеотдаване, тя е свята. И обратно, може да пеете религиозна песен, но ако не сте тотално в нея, тя се профанира. Съдържанието на песента няма значение. Това, което има значение е качеството, което давате при пеенето, целостга, интензивността, огъня. Не повтаряйте песента на някой друг защото това не е вашето сърце и не е начинът, по който да излеете вашето сърце пред Божиите нозе. Мека се появи вашата собствена песен. Забравете за метрика и граматика. Бог не е толкова граматичен и не се тревожи какви думи употребявате. Той повече се интересува от сърцето ви. Всяка вечер в Ашрама се събират стотици хора в залата на Буда, за да празнуват със спонтанна песни и танци. Мантра – Едно от най-великите преживявания в живота е, когато има музика, която ви обгръща. Залива, наводнява и медитацията започва да расте във вас. Когато медитация и музика се срещат, Бог и светът се срещат, материя и съзнание се срещат. Това е унио мистица мистичният съюз. Ако имате музикален слух, ако имате сърце, което разбира музиката, не само я разбира, но я чува тогава една мантра ще бъде от полза, защото тогава ще станете едно с вътрешните звуци, тогава може да се движите с тези звуци към все по-фини слоеве. Тогава идва един момент, когато всички звуци спират и остава само универсалният звук. Това е ума. А ум? Изградете си навик най-малко 20 минути сутрин и 20 минути вечер да седнете тихо, очите полуотворени и гледайте просто надолу. Дишането трябва да бъде бавно, тялото неподвижно. Започнете да припявате Аум вътрешно. Няма нужда да го изваждате навън. То ще бъде по-проникващо с затворени устни. Дори езикът не трябва да се движи. Припявайте Аум бързо, Аум-Аум-Аум. Бързо и силно, но вътре във вас. Просто чувствайте как вибрира в цялото тяло от краката до главата, от главата до краката. Всяко Аум. Пада в съзнанието ви като камък, хвърлен в езеро и се образуват вълни, които се разпространяват до самия край. Вълните продължават да се увеличават и обхващат цялото тяло. Като правите това, ще има моменти. И това ще бъдат най-прекрасните моменти, когато не повтаряте и всичко спира. Изведнъж ще осъзнаете, че не припявате и всичко е спряло. Наслаждавайте им се, ако започнат отново да идват мисли, отново започнете да припявате. Когато го правите вечер, Правете го най-малко 2 часа преди сън, защото ако го правите точно преди сън, няма да можете да заспите, то ще ви направи така свежи, че няма да ви се спи. Ще чувствате, че все едно е сутрин и сте си починали добре. Ще откриете собствената си скорост на припяване. След две-три дни ще намерите това, което ви отговаря. На някои хора им приляга много бързо. Аум-аум-аум, почти застъпващо се. На други подхожда повече много бавно. Но така че това зависи от вас. Но с което и да се чувствате добре, продължавайте. Името на Исус. Ако името на Исус ви затрогва, седнете тихо и оставете това име да ви вдъхновява. Понякога кажете тихо Исус и след това чакайте. Това ще стане вашата мантра. Това е начинът по който се ражда една истинска мантра. Никой не може да ви даде мантра. Трябва да я намерите, какво ви привлича, какво оказва силно въздействие върху душата ви. Ако това е Исус, тогава прекрасно. Понякога, седейки тихо, просто повтаряйте Исус и чакайте, и оставете името да навлезе в дълбочината на вашето същество, да достигне до самата сърцевина. Позволете му, ако започнете да танцувате, добре, ако заплачете, добре, ако се смеете, добре, каквото и да се случи, оставете го. Оставете го, не се намесвайте, не манипулирайте. Каквото и да се случи, бъдете с него. И ще получите първите проблясъци на молитва и медитация и първото си зърване на Бога. Първите лъчи ще започнат да проникват в тъмната нощ на вашата душа. Всеки звук, който се усеща като естетичен и хубав, всеки звук, който създава трепет и радост в сърцето, подхожда. Дори ако не принадлежи на никакъв език, това въобще няма значение. Може да намерите просто чисти звуци, които дори проникват по-дълбоко. Защото когато използвате дума, тя има известно значение, това значение създава граници. Когато използвате чист звук, той няма граници. Той е безкраен. Хъмкане. Хъмкането може да бъде от голяма полза и може да го правите по всяко време. Най-малко веднъж на ден, ако може да го правите два пъти, би било добре. Това е такава велика вътрешна музика, която носи мир на цялото ви същество. Тогава конфликтната ви част започва да се настройва хармонично и малко по малко в тялото ви възниква неуловима музика, която можете да чуете. След 3-4 месеца, вие просто ще седите тихо и ще можете да чувате неуловима музика, вътрешна хармония, вид бръмчене. Всичко функционира така съвършено добре, както съвършено функционираща кола, чиято машина бръмчи. Един добър шофьор знае, когато нещо не е наред. Миновачите може да не усещат, но добрият шофьор веднага знае, когато звукът се променя. Тогава то вече не е хармоничен. Нов шум се появява. Никой не го усеща, но този, който обича да шофира, веднага ще осъзнае, че нещо не е наред. Машината не функционира както трябва. Едно силно бръмчене започва да се усеща малко по малко, когато нещата вървят зле. Ако сте яли твърде много, вие ще намерите, че ви липсва вътрешна хармония. И постепенно ще трябва да изберете или да ядете твърде много, или да запазите вътрешната хармония. А вътрешната хармония е така скъпоценна, така божествена, такова блаженство. Кой ще иска да яде много и без всякакво усилие за диета откривате, че ядете по-балансирано? Тогава бръмченето отива още по-дълбоко и вие ще видите кои храни разстройват вашето бръмчене вие изяждате нещо тежко и то остава твърде дълго в системата и бръмченето не е така перфектно. Веднъж, щом започне хъмкането, вие ще откриете кога се надига сексът и кога не. И ако жената и мъжът хъмкат, и двамата ще бъдете изненадани, колко голяма хармония възниква между двама души и как малко по малко стават интуитивни, започват да усещат кога другия чувства тъга. Няма нужда да си казват. Когато съпругът е изморен, Жената го знае инстинктивно, защото двамата са настроени на една и съща дължина на вълната. Медитация на Дабрахма – следобедната медитация на месечните медитационни лагери. Медитацията – това е тотална чувствителност. На Дабрахма е стара тибетска техника, която по-рано се е изпълнявала в ранните утринни часове. Можем да я правим по всяко време на деня самостоятелно или с други, но на празен стомах – и да останем в бездействие най-малко 15 минути след това. Медитацията трае 1 час и има три фази. Първа фаза. 30 минути. Седнете в релаксирана поза с затворени очи и допрени устни. Започнете да хъмкате достатъчно силно, че да бъдете чути от другите и да създадете вибрации в цялото тяло. Може да си представите куха тръба или празен съд, изпълнен само с вибрации на бръмченето. Ще дойде една точка, когато хъмкането продължава от само себе си и вие ставате слушателя. Няма специално дишане и може да сменяте тона или да се движите леко и бавно, ако ви се прииска. Втора фаза 15 минути. Втората фаза е разделена на две по 7,5 минути. В първата половина движете ръцете си кръгово навън, дланите нагоре. Започвайки от пъпа, двете ръце се движат напред и след това се разделят, за да направят два големи кръга, огледални един на друг, вляво и дясно. Движението трябва да бъде толкова бавно, че от време на време да изглежда, сякаш въобще няма движение. Чувствайте как отдавате енергия на Вселената. След 7,5 минути обърнете ръцете с дланите надолу и започнете да ги движите в обратна посока. Сега ръцете ще идват заедно към пъпа, и ще се разделят навън от двете страни на тялото. Чувствайте, че получавате енергия. Както в първата фаза, не пречете на никое леко, бавно движение на останалата част на тялото. Третата фаза 15 минути. Седете абсолютно спокойно и тихо. Надъбрахме за двойки. Ошо дава прекрасен вариант на тази техника за двойки. Партньорите сядат с лице един срещу друг, покрити с чершав и се държат един друг за ръцете на кръст. Най-добре е да нямат на себе си никаква дреха. Оставете стаята само с четири малки свещи и запалете благовоние, което използвайте само за тази медитация. Затворете очи и хъмкайте заедно 30 минути. След късо време ще почувствате как енергиите се срещат, сливат и съединяват. Ошо, какво да правим с комарите? Комарите са древни медитатори, които са се провалили. Затова те са против всеки, който успява в медитацията. Те са много ревниви. Така че, когато медитирате, идват, за да смущават, да пречат. И това не е нищо ново. Винаги е било така. Във всички древни писания се споменава. Особено в писанията на джейнистите, защото джейнистките монаси ходят голи. Само си помислете. Един гол джейнистки монах и Индия и комари. Махавира е трябвало да даде специални инструкции за това какъв подход да се възприеме по отношение на комарите. Той казва на учениците си, че когато ви нападнат комари, приемете това. То е най-силното смущаване. Ако можете да победите това, тогава няма друга трудност, няма по-голяма трудност. А когато той го казва, той знае. Да ходиш гол в Индия е трудно нещо. Веднъж пребивавах в Сърнат, където Буда е завъртял колелото над Харма – където Буда е произнесъл първата си проповед, най-важната проповед, която става начало на нова традиция. Бях с един будистки монах. Бях виждал комари, но не можеха да се сравнят с комарите в Сарнатх. Комарите в Пуна са просто нищо. Трябва да се чувствате щастливи за това. Имате късмет, че не съм в Сарнатх. Комарите там наистина бяха огромни. Дори през деня трябваше да седим под мрежи за комари в едното легло под едната мрежа сядаше буддисткия монах. Под другата седях аз и разговаряхме. Аз му казах, никога няма да дойда отново тук, защото той ме молеше да дойда и постоя пак. Казах му, никога, никога. Това е моето единствено и последно идване. Той каза, това ми напомня, как през вековете ние, буддистките монаси, сме се смеяли и шегували за това, как Буда никога не е дошъл втори път в Сарнатх. Той идва веднъж, произнася първата проповед и избягва. Той е ходил по много пъти на други места. Трябва да е бил най-малко 30 пъти в Шравасти, 40 пъти в Ръджгир и така нататък и така нататък. Всяко място, което е посетил веднъж, той посещава отново и отново. Но Сарнатх, само веднъж. Никога не се връща отново на това място. Монахът каза, и това е заради комарите. А вие също казахте, че никога няма да дойдете тук отново. Аз му отговорих: поне в едно нещо ще последвам Буда. В други неща не мога да го следвам. Трябва да бъда светлина за самия себе си. Но за това нещо нека той да бъде светлината. Зная, че е трудно, много трудно, но трябва да се научите. Не се обезпокоявайте. Това не означава да оставите комарите да ви експлуатират. Предпазвайте се по всеки възможен начин но без безпокойство, без раздразнение. Предпазвайте се и избягвайте комарите, падете ги, отървете се от тях, но без раздразнение. Те си вършат работата. И това може да се приеме. Те не са точно против вас. Някой трябва да получи закуската си или обяд, или вечеря. Така че бъдете вежливи. Имате право да се предпазвате, но няма нужда да се дразните. Раздразнението ще смути медитацията, а не комарите. Може да отпъдите комарите много медитативно, внимателно, при пълна бдителност, без раздразнение. Опитайте. Истинският проблем никога не идва отвън. Истинският проблем идва от вътрешното раздразнение. Например, отвън лаят кучета, а вие медитирате. Веднага се ядосвате. Тези глупави кучета. Но те по никакъв начин не смущават медитацията ви. Те просто се наслаждават на живота. Може би са видели някой полицай, или пощален, или санясин. Кучетата много не обичат униформите. Те са настроени много антиуниформено. В момента, в който видят униформа, започват да лаят. Те не вярват в униформи и имат право да имат свои вярвания. Но не се опитват да смущават специално вас. Комарите си вършат своята работа. Вие трябва да вършите вашата, да се предпазвате, но не ставайте раздразнителни само раздразнителността е проблем. И ако не могат да ви раздразнят, ако не се смущавате от всичките неприятности, които комарите ви създават, дори ще им бъдете благодарни. Те са ви дали тайния ключ. Ако не ви отвличат комарите, тогава нищо не може да ви отвлече. Тогава сте дошли до много устойчиво състояние на медитация. Медитацията не е нищо друго, освен завръщане от дома. Просто за да си починете малко вътре. То не е произнасянето на мантра, дори не е молитва, а само завръщане от дома и малко почивка. Медитацията не е отиване никъде, тя е само да бъдете там, където сте. Няма никакво някъде, бъдете само където сте. Само заемете това пространство, където сте. Нощ. Фантазия, молитва и любов. Стани кух бамбук. Медитацията по същество е преживяване на секса без секс. През нощта, точно обратното на утрото, станете напълно несъзнателни. Въобще да нямате грижа за нищо, нощта е дошла, слънцето е залязло, сега всичко навлиза в несъзнателност. Навлезте в несъзнателност. Медитацията е начин да дойдеш в контакт със своята самота, да се изправиш лице с лице със собствената си самота. Вместо да бягаш от нея, да се потопиш дълбоко в нея и да видиш какво точно представлява. И тогава ще останете изненадани ако проникнете във вашата самота, ще бъдете изненадани. В самия и център въобще не е самотно. Там обитава уединение, което е напълно различно явление. Периферията се състои от самота, а центърът се състои от уединение. Периферията се състои от самотност, а центърът от осамотение. И след като сте узнали своето прекрасно уединение, ще бъдете тотално различен човек. Вие никога няма да се чувствате самотни дори в планините или в пустинята, където ще бъдете абсолютни сами, няма да се чувствате самотни, защото във вашето уединение ще узнаете, че Бог е с вас. Във вашето уединение така дълбоко сте вкоренени в Бога, че кой се интересува дали има някой друг отвън или не. Вие се чувствате така пълни вътрешно, така богати вътрешно. Сега сте самотни дори и в тълпата. А аз ви казвам, че ако познавате вашето уединение, дори и в самотата си, няма да бъдете самотни. Тогава започвате да преливате като фонтан. От това уединение се появява аромата на любовта и от това уединение се появява съзиданието, защото от това уединение започва да се лее Бог. Вие се превръщате в кух бамбук. Той започва да пее, но песента е винаги негова. Медитирайте върху светлина. Колкото повече медитирате върху светлината, толкова повече ще бъдете изненадани как вътре във вас нещо започва да се разтваря, както пъпката се разтваря и се превръща в цвете. Медитацията върху светлина е една от най-древните медитации. През всички времена, във всички страни, във всички религии се е наблягало особено върху това, защото в момента, в който медитирате върху светлина, нещо вътре във вас, което е останало пъпка, започва да разтваря листенцата си. Самата медитация върху светлина създава пространство за неговото разтваряне, така че нека това да бъде вашата медитация. Когато имате време, затворете очи. Представете си светлина. Когато видите светлина, бъдете в хармония с нея. Просто не я игнорирайте. Бъдете изпълнени с обожание към нея. Това може да е изгревът, може да е просто една свещ в стаята, но бъдете молитвено настроени към нея и ще спечелите много. Голяма е благословията за онзи, който непрекъснато е в хармония със светлината. Тратака – техника на взиране. Ако гледате пламък дълго време, в продължение на няколко месеца по един час всеки ден, вашето трето око започва да функционира съвършено. Ставате по-будни, повече изпълнени със светлина. Думата тратака идва от корен, който означава сълзи. И така трябва да гледате пламъка, докато сълзи започнат да текат от очите ви започнете, без да мигате и третото око ще започне да вибрира. Техниката на взиране в действителност не е свързана с обекта, тя е свързана с самото взиране. Защото когато гледате без да мигате, вие се фокусирате, а естеството на ума е такова, че той е непрекъснато в движение. Ако наистина се взирате, без въобще да мърдате, умът ще бъде в затруднение. Естеството на ума е да се движи от обект на обект, непрекъснато да се движи. Ако се взирате в тъмнината или в светлина, или в нещо друго, ако наистина се взирате, движението на ума спира. Защото ако умът се движи, няма да има взиране. Вие постоянно ще губите обекта. Когато умът се е преместил някъде другаде, ще забравите, няма да можете да си спомните какво сте гледали. Обектът ще бъде там физически, но за вас ще изчезне, защото вие не сте там. Вие сте се преместили с мисълта. Взирането. Тратака означава да не позволиш на съзнанието ти да се движи. А когато не позволявате на ума да се движи, в началото той се бори, бори се упорито, но ако бъдете настойчиви с взирането, малко по малко умът престава, а се съпротивлява. На моменти той спира, а когато умът спре, тогава има неум, защото умът може да съществува само в движение, движейки се от една мисъл на друга. Това е процес. Ако се взирате в нещо напълно осъзнато и будно. Защото може да се взирате през мъртви очи, тогава може да продължавате да мислите. Само, че през очи, мъртви очи, които не виждат. Може да гледате просто с очи на мъртвец, но умът ви ще продължава да се движи. От това няма никаква полза. Взиране означава не само очите ви, но и вашият тотален ум да се фокусира чрез очите. Така че какъвто и да е обектът, зависи от вас. Ако обичате светлина, добре. Ако предпочитате тъмнина, добре, какъвто и да е обектът, по същество няма значение. Въпросът е умът да спре напълно при вашето взиране, да го фокусирате така, че вътрешното движение, неспокойствието да спре. Вие само гледате без да правите нищо. Това гледане напълно ще ви промени. То ще се превърне в медитация. Взиране в огледало. Затворете вратата на стаята си и сложете голямо огледало точно пред себе си. Стаята трябва да бъде тъмна. И след това сложете малка свещ от страни на огледалото по такъв начин, че да не се отразява в него. Само вашето лице е да се отразява в огледалото, а не пламъка. След това се взирайте непрекъснато в собствените си очи в огледалото. Не мигайте. Това е 40-минутен експеримент. За 2-3 дни ще можете да държите очите си без да мигате. Дори ако сълзи започнат да ви текат, бъдете настойчиви, не мигайте и продължавайте да гледате в очите си, не променяйте взирането. Продължавайте да се взирате в собствените си очи и след две-три дни ще осъзнаете много странно явление. Лицето ви ще започне да получава нови форми. Вие може дори да се изплашите. Лицето в огледалото ще започне да се променя. Понякога ще видите много различно от вашето лице, което никога не сте познавали като ваше. Но в действителност всички тези лица ви принадлежат. Сега започва да избухва подсъзнателния ум. Тези лица, тези маски са ваши. Понякога може да се появи дори и лице, което принадлежи на минал живот. След една седмица постоянно взиране по 40 минути, лицето ви ще стане поток, точно като филмова лента. Много неща ще идват и ще си отиват непрестанно. След три седмици, вие няма да бъдете в състояние да си припомните кое е вашето лице. Няма да можете да си припомните вашето собствено лице, защото сте видели толкова много лица да идват и да си отиват. Ако продължите тогава някой ден, след трите седмици, се случва най-странното нещо. Изведнъж в огледалото няма лице. Огледалото е празно, вие се взирате в пустота. Там въобще няма лице. Това е моментът. Затворете очи. И срещнете несъзнателното. Вие ще бъдете голи, напълно голи, такива каквито сте. Всички измами ще отпаднат. Взирайте се в съществото на Буда. Дръжте малка статуетка на Буда в стаята си. И когато имате време, просто гледайте статуетката. Статуята на Буда не е създавана само като образ. Тя е създавана като обект на медитация. Тя не представя действителния Буда. Той не е изглеждал така. Това е една метафора. Вместо да представя физическия облик на Буда, тя представя неговата вътрешна красота. Той не е имал същия физически облик, същото лице, същия нос и очи. Въпросът не е там. Тя не е реалистична, тя е сюрреалистична. Тя казва нещо за реалното, което е отвъд така наречената реалност, така че това е една янтра. Само като я гледа, човек може да изпадне в медитация. За това са създадени хиляди статуи на Буда. Има храмове, отделни храмове, които имат по 10 000 статуи на Буда, просто за да създадат атмосфера на медитативност. Където и да се обърнете наоколо, навсякъде виждате Буда, формата на Буда, съществото на Буда, тази тишина, тази красота, тези затворени очи, тази неподвижна поза, тази уравновесеност, тази симетрия. Тези статуи на Буда са музика от мрамор, проповеди от камък, шива нетра. Тази медитация за третото око е в две фази, които се повтарят три пъти, или всичко 6-10 минутни фази. Първа фаза – 10 минути. Седнете съвършено тихо и с очите леко фокусирани наблюдавайте синя светлина. Втора фаза – 10 минути. Затворете очи и бавно се люлейте от едната страна на другата. Повторете три пъти. Пуснете една звезда вътре във вас. Бъдете все повече в хармония с звездите. Когато има звезди и нощта е ясна, просто легнете на Земята и наблюдавайте звездите. Ако чувствате, че сте привлечени от някоя звезда, концентрирайте се върху нея, представете си, че сте малко езеро и че звездата се отразява дълбоко във вас. И така, вижте звездата отвън и я вижте как се отразява вътре във вас. Това ще бъде вашата медитация и от нея ще се появи голяма радост. Веднъж, щом сте в хармония с нея, може просто да затворите очи и да видите тази звезда, вашата звезда. Но първо трябва да я намерите. На изток има такъв мит, че всеки има своя звезда. Всичките звезди не са за всички, всеки има своя звезда. Този мит е хубав. Що се отнася до медитацията, може да намерите звезда, която да ви принадлежи и на която вие да принадлежите между вас и звездата ще възникне известен афинитет, защото ние сме направени от светлина, както и звездите. Ние вибрираме като светлина, подобно на звездите. Може винаги да намерите звезда, с която да се чувствате в хармония, която е със същата дължина на вълната. Това е вашата звезда, медитирайте върху нея. Малко по малко я поснете вътре във вас, погледнете я, после затворете очи и я вижте вътре във вас. Отворете очи погледнете я. Затворете очи. Вижте я вътре във вас. Тогава, когато и да затворите очи, ще я намерите там. А когато започнете да я чувствате вътре във вас, чувствайте я близо до пъпа. 5 сантиметра под пъпа. Настанете я там. Продължавайте да я държите там. И скоро ще почувствате огромна светлина да се появява вътре във вас. Все едно наистина звезда е избухнала във вас. И не само вие ще я усетите, други също ще започнат да я усещат. Че някаква светлина започва да обгръща тялото ви, лицето ви я излъчва. Само потърсете няколко нощи и ще можете да намерите вашата звезда. Лунатична медитация. Следващия път, когато настъпва пълнолуние, три дни предварително започнете следното. Излезте навън под открито небе, гледайте луната и започнете да се люлеете. Чувствайте просто, че сте се оставили на Луната. Бъдете обсебени. Гледайте Луната, отпуснете се и кажете, че сте на разположение и я помолете да прави каквото поиска. След това, каквото и да ви се случва, позволете му да се случи. Ако чувствате, че ви се люлее, люлейте се, ако ви се танцува или пее, направете го. Но всичко трябва да бъде така, все едно сте обсебени. Вие не действате, то просто ви се случва. Вие сте просто инструмент, на който свирят. Правете това три дни преди пълнолуние и с увеличаването на луната ще започнете да усещате все повече и повече енергия. Ще се чувствате все по-обсебени. При пълнолунието ще бъдете напълно луди. Само след един час танци безумие ще се чувствате така релаксирани, както никога преди. Заспете като Вселена. Седейки тихо, Просто медитирайте върху факта, че сте безгранични, че границите на Вселената са ваши граници. Чувствайте, че сте се разпрострели, като включвате всичко. Слънцето изгрява във вас, дърветата растат и световете идват и изчезват. И чувствайте огромно блаженство в това разширено състояние на съзнанието. И това ще бъде вашата медитация. Така че, когато имате време и няма какво да правите, просто седнете тихо и чувствайте как се разширявате изоставете границите. Излезте извън границите. Няколко дни в началото това ще ви изглежда като лудост, защото сме свикнали твърде много с границите. Фактически няма граници. Ограничението е ограничение на ума. Така е, защото вярваме, че е така. Чувствайте това океанско разширение, колкото е възможно по-често и скоро ще започнете да се настройвате на тази вълна. Тогава само малка нагласа и то е тук, всяка нощ, когато заспивате, заспивайте с това разширено съзнание. Заспивайте така, все едно, че звезди се движат във вас, светът идва и изчезва във вас. Заспивайте като Вселена. На сутринта, в момента, в който осъзнаете, че съня си е отишъл, отново си спомнете това разширение и станете от леглото като Вселена. Също и през деня, колкото пъти можете си спомняйте за това. Фантазия. Всичко е нереално. Понякога опитайте това в киносалона. Това е една хубава медитация. Просто се опитвайте да помните, че това не е реално, че е нещо нереално. Продължавайте да помните, че е нереално и екранът е празен. И ще бъдете изненадани. За няколко секунди можете да помните. И след това отново забравяте. Отново за вас става реалност. Когато забравите за себе си, сънят става реален. Когато си спомните себе си, че аз съм реален, вие се разтърсвате, екранът отново става нереален и всичко, което става върху него, става нереално. Медитация в медитацията. През нощта изгасете лампата, седнете в леглото си и затворете очи. Представете си, че сте в гората, наоколо има големи зелени дървета, диво е. Представете си, че стоите там, после започнете да се движите. Оставете нещата да се случват, не ги насилвайте. Не казвайте, аз бих искал да се приближа до това дърво. Не, просто си позволете да се придвижите. Вървейки из гората 5-7 минути, ще приближите до една пещера. Чувствайте всичко в детайл. Земята долу, докоснете с ръце каменните стени на пещерата, почувствайте материала, прохладата. Близо до пещерата има водопад. Ще го намерите. Малък водопад и звук от течаща вода. Послушайте го, и тишината на леса, и птиците. Почувствайте всичко това. След това седнете в пещерата и започнете да медитирате. Това е медитация в медитацията. Виждали ли сте китайски котийки? Една котийка сложена в друга котийка, тя пък вътре в друга котийка. Бъдете животно. Започнете медитация през нощта. Почувствайте просто, че въобще не сте човешко същество. Може да изберете каквото животно ви харесва. Ако ви харесва котка, добре. Ако ви харесва куче, добре. Или тигър, мъжко, женско, каквото искате. Просто изберете, но след това се придържайте към него. Станете това животно. Движете се на четири крака и стаята и бъдете това животно. За 15 минути се наслаждавайте на фантазията, колкото може повече. Лайте, ако сте куче, и правете неща, които се очаква да прави кучето. И го правете истински. Наслаждавайте се на това. И не контролирайте, защото кучето не може да контролира. Кучето означава абсолютна свобода, така че каквото и да ви се случи в момента, направете го. В този момент не намесвайте човешкия елемент на контрол. Бъдете истинско куче. За 15 минути бродете из стаята, лайте, скачайте. Това ще ви помогне. Вие имате нужда от малко повече животинска енергия. Твърде много сте умни, твърде много цивилизовани и това ви усъкътява. Прекалената цивилизованост е нещо парализиращо. Хубаво е в малки дози, но при твърде големи количества е опасно. Винаги трябва да можем да бъдем животни. Вашето животно трябва да бъде освободено. Ако се научите да бъдете малко диви, всичките ви проблеми ще изчезнат. Започнете от тази нощ и му се наслаждавайте. Бъдете колкото можете по-негативни. По отношение на медитацията, може да правите само негативни неща. Не можете да я дърпате, не можете да я манипулирате. Манипулираната медитация няма да има никаква стойност. Опитайте този метод всяка нощ по 60 минути. За 40 минути просто бъдете негативни, колкото можете по-негативни. Затворете вратата, сложете възглавници наоколо. Изключете телефона и кажете на околните, че не бива да ви безпокоят един час. Сложете бележка на вратата, че за един час трябва да бъдете оставени съвсем сами. Направете нещата колкото можете по-мрачни. Пуснете тъжна музика и се чувствайте умрели. Седнете там и се чувствайте негативно. Повтаряйте не като мантра. Представете си сцени от миналото, когато сте се чувствали много-много тъпо и зле. И сте искали да извършите самоубийство и не е имало никакъв ищах за живот и ги преувеличете. Създайте цяла ситуация около себе си умът ви ще ви отвлича. Той ще каже, какво правиш, нощта е така прелесна и има пълнолуние. Не слушайте ума. Кажете му, че може да дойде по-късно, но този път сте се посветили на негативното. Бъдете религиозно негативни. Плачете, ридайте, викайте, пищете, кълнете, каквото чувствате, че ви се прави, но помнете едно нещо. Не ставайте щастливи, не позволявайте никакво щастие ако се уловите в това, веднага си ударете шамар. Върнете се обратно към негативността и започнете да биете възглавниците и да се борите с тях, да скачате. Бъдете отвратителни. Ще намерите, че е много трудно да бъдеш негативен за тези 40 минути. Това е един от законите на ума, че каквото правите съзнателно, вие не можете да го правите. Но направете го. И когато го правите съзнателно, чувствате известна отделеност правите го, но в същото време сте и свидетел, не сте се изгубили в него. Възниква дистанция и тази дистанция е удивително хубава. Но аз не казвам да създавате тази дистанция. Тя е вторичен продукт, вие няма защо да се тревожите за нея. След 40 минути, изведнъж, излезте от негативността. Махнете възглавниците, запалете лампите, поснете хубава музика и танцувайте 20 минути. Казвайте просто да, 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 нека това да бъде вашата мантра. И след това вземете един хубав душ. Това ще изкорени цялата негативност и ще ви даде нова възможност да казвате да. А да дойдеш до казването на да. В това се състои цялата религия. Ние сме научени да казваме не. Ето как цялото общество е станало уродливо. Така че това ще ви изчисти напълно. Вие имате енергия, но навсякъде около нея имате негативни скали и те не й дават да протича. Веднъж, щом тези скали се отместят, ще се появи един прекрасен поток. Той и сега е там, готов да потече, но първо трябва да минете през негативността. Без да се проникне дълбоко в не то, не може да се достигне върха на да то. Трябва първо да станете неговорещи, а после от това ще дойде е да. Да, да, да. Направете мантра от да. Всяка нощ, преди да заспите, повтаряйте да. Да, и се настройте в хармония с това. Люлейте се с него, нека то ви изпълни целите от главата до петите. Нека да проникне навсякъде. Повтаряйте да, да, да. Нека това бъде вашата молитва за 10 минути през нощта и след това да заспите. И рано сутринта, отново най-малко за 3 минути седнете в леглото си. Първото нещо, което трябва да направите е да повторите да и да влезете в това чувство. През деня, когато се почувствате негативни, Просто спрете на пътя, където и да сте. Ако можете да кажете високо да, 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 добре. В противен случай, може да кажете тихо да, да, да. Късо, силно тръскане. Загасете лампата и просто стойте в тъмнината. След това започнете да се тръскате. Започнете от главата, само главата. Наслаждавайте се на тръскането и го почувствайте вътрешно. След това тръскайте горната част на тялото. Главата, ръцете, трупа. Не тръскайте долната част. Когато почувствате и се насладите на това, започнете да тръскате долната част. След това, когато го почувствате и му се насладите, започнете да тръскате цялото тяло. И така в три фази. Първо главата, само главата. Второ, горната част на тялото. Трето, цялото тяло. Започнете с главата, тъй като там може да го почувствате по-лесно в началото, защото съзнанието е много близо и е по-лесно да бъдеш свидетел. Наслаждавайте му се. След като сте тръскали и цялото тяло, открийте коя поза чувствате, че ви е най-удобна, къде се чувствате най- най-прекрасно. След три минути заемете тази поза. Каквато и да е позата, ръцете вдигнати, тялото наведено напред или на страна, или на където и да е, и замръзнете в нея за 4 минути. Това е 10-минутна медитация. Първо римско минута – тръскате главата, две минути – тръскате горната част на тялото, за минути. Цялото тяло и 4 минути просто замръзвате, все едно, че сте станали статуя. Почувствайте всичките четири фази. Тръскайки се, вие чувствате как енергията се раздвижва. След това цялото тяло става бъркотия от енергия, циклон. Почувствайте го, все едно сте точно в циклон. И след това изведнъж замръзнете и останете като статуя. И тогава ще почувствате центъра. Така чрез циклона достигате до центъра. Свалете бронята си. Моите медитации са, за да ви върнат в вашето детство, когато не са ви оказвали респект, когато сте можели да вършите луди неща, когато сте били невинни, непокварени от обществото, когато не сте били научили никакви трикове от света, когато сте били от друг свят. Не светски хора. Аз бих искал да ви върна в тази точка оттама да започнете отново. И това е вашият живот. Респект или пари са мними ценности. Те не са реални ценности. Не се оставяйте да бъдете измамени. Вечер, когато си лягате, съблечете дрехите си и докато ги сваляте, просто си представете, че сваляте не само дрехите, но също и доспехите си. Направете го истински. Свалете ги и поемете дълбоко въздух. И след това си легнете. Все едно, че не сте оковани в броня, върху тялото ви няма нищо, никакви ограничения. О, о! Преди да си легнете, изгасете лампата, седнете в леглото си, затворете очи и издишайте дълбоко през устата, произнасяйки звука О. -о". Стомахът ви отива навътре, въздухът излиза и вие произнасяте звука О. -о". Запомнете, аз не казвам Аум, казвам просто о, -о". То се превръща автоматично в Аум, вие няма нужда да го правите. Тогава ще бъде фалшиво. Вие само произнесете звука ОО. Вие ще се отпуснете и сънят ви ще има различно качество, съвсем различно. А сънят ви трябва да се промени. Само тогава може да станете по-будни и осъзнати. И така ще започнем като променим съня. Когато сте издишали напълно през устата, произнасяйки звука ОО и чувствате, че повече не можете да издишате, когато дъхът е излязъл, Спрете за един момент. Не вдишвайте, не издишвайте. Спрете. При това спиране, вие сте Божественото. При това спиране, не правите нищо, дори не дишате. При това спиране, вие сте океана. Времето не съществува вече, защото времето се движи с дишането. Все едно, че цялото съществуване е спряло с вас. При това спиране, можете да станете будни за най-дълбокия източник на вашето същество и енергия. И така, за един миг спрете. След това поемете въздух през носа, но не правете никакво усилие за да вдишвате. Започнете, вложете цялото усилие при издишването, но не правете никакво усилие за да вдишвате. Просто оставете тялото да вдишва. Просто се релаксирайте и оставете тялото да извърши вдишването. Вие не правете нищо. Животът диша от само себе си. Той се движи от само себе си по своя път. Той е река. Вие не нужно го бутате. Вие ще видите, че тялото само извършва вдишването. Вашето усилие не е нужно. Вашето его не е нужно. Вие не сте нужни. Станете само наблюдател. Гледайте само как тялото извършва вдишването. Ще почувствате дълбока тишина. Когато тялото е извършило пълно вдишване, отново спрете за един момент. След това отново наблюдавайте. Тези два момента са тотално различни. Когато сте издишали напълно и сте спрели, това спиране е точно като смърт. Когато сте вдишвали тотално и сте спрели, това спиране е кулминацията на живота. Запомнете, вдишването е еквивалент на живот, издишването е еквивалент на смърт. Почувствайте го, почувствайте и двата момента. Затова ви казвам да спрете два пъти. Веднъж след като сте издишали и отново след като сте вдишали. Така може да почувствате и двете живот и смърт веднъж, що му знаете, че това е живот, а това е смърт, вие сте превъзмогнали и двете. Свидетелят не е нито смърт, нито живот. Свидетелят никога не се ражда и никога не умира. Само тялото умира, механизмът. Вие сте станали третото. Правете тази медитация 20 минути и след това си легнете и заспете. Медитация, живот и смърт. Вечерта преди да си легнете, направете тази 15-минутна медитация. Легнете и отпуснете тялото си. Почувствайте се просто като умрели и все едно, че не можете да мърдате тялото си, защото сте мъртви. Създайте си просто чувството, че изчезвате от тялото. Направете го за 10-15 минути и след една седмица ще започнете да го усещате. Заспете, медитирайки по този начин. Не прекъсвайте, нека медитацията премине в сън и ако сънят ви обгърне, навлезте в него. На сутринта. В момента, в който почувствате, че сте будни, не отваряйте очи. Направете медитация живот. Чувствайте, че ставате все по-живи, че животът се връща и цялото тяло е изпълнено с жизненост и енергия. Започнете да се движите, да се люлеете в леглото с затворени очи. Просто усещайте как животът тече във вас. Чувствайте как тялото има огромна течаща енергия. Точно противоположното на медитацията смърт. Така че правете медитацията смърт през нощта, преди да заспите и медитацията живот, точно преди да станете от сън. При медитацията живот може дълбоко да поемете дъх. Чувствайте се просто пълни с енергия. Живот, който се влива при дишането. Чувствайте се изпълнени и много щастливи, живи. После, след 15 минути, станете. Намерете бутилка за бебета. Намерете бутилка за хранене на бебета и всяка нощ преди да заспите я славяйте в устата си. Свийте се като малко дете и след това започнете да сучете. Нещо дълбоко вътре във вас ще бъде удовлетворено. Да застанеш лице с лице срещу страха. За вас е невъзможно да се разкриете тотално пред някой друг. Ето защо на изток никога не сме развили нещо подобно на психоанализ, развили сме медитация. Това е да разкриеш себе си пред самия себе си. Това е единствената възможност да бъдеш истински правдив, защото тогава няма страх. Ошо дава множество техники, които да ни помогнат да погледнем в очите страха си, в каквато и форма да се появява, и да го приемем. Навлезте във вашия страх. Всяка нощ, в продължение на 40 минути, преживейте вашия страх. Просто седнете в стаята си, загасете лампата и започнете да се страхувате. Мислете за всякакви ужасяващи неща за духове и демони и всичко, което можете да си представите. Създавайте ги, представете си как танцуват около вас и се опитват да ви насилват заедно с всички зли сили. Бъдете наистина раздрусани от собственото си въображение и стигнете до края на въображението. Те ви убиват, те се опитват да ви изнасилят, те ви задушават. И не са един или двама. Те са много от всички страни ви правят това. Навлезте в страха колкото е възможно по-дълбоко, и каквото и да се случи, преминете през него. И второто нещо, през деня или по всяко друго време, когато се надигне страх, приемете го, не го отхвърляйте. Не мислете, че е нещо лошо, че трябва да го преодолеете. Той е естествен. Като го приемате и като го изразявате нощем, нещата ще започнат да се променят. Навлезте във вашата пустота. Направете го като правило. Всяка нощ преди да заспите, затворете очи. И за 20 минути навлезте във вашата пустота. Приемете я, позволете й да бъде. Ще се появи страх, позволете й на него да бъде там. Треперете от страх, но не отхвърляйте това пространство, което се ражда там. За две или три седмици ще бъдете в състояние да почувствате Неговата красота, Неговото благословение. Страхът ще изчезне от само себе си. Но се борете с него. След три седмици, един ден, Изведнъж ще почувствате да се появява такова блаженство, такъв изблик на енергия, такова радостно качество във вашето същество, все едно, че нощта е свършила и Слънцето се издига на хоризонта. Върнете се в отробата. Преди да си легнете, просто седнете в леглото си. Седнете удобно и затворете очи. Чувствайте тялото ви да се отпуска. Ако тялото започне да се навежда напред, позволете му. То може да се наведе. Може да поиска да заеме позата в отробата, точно както е детето в майчината отроба. Ако ви харесва така, просто заемете тази поза. Станете малко дете в майчината отроба. Тогава само слушайте дишането си, нищо друго. Просто го слушайте. Дъхът влиза и излиза, дъхът влиза и излиза. Аз не ви казвам да говорите така, просто чувствайте как влиза и излиза просто го чувствайте и при това ще усетите да възниква удивителна тишина и яснота. Това е само за 10-20 минути, минимум 10, максимум 20 минути. След това заспивайте, да изхвърлите навън вашите гласове. Някой ден ще трябва да дойдете до своята самота. Веднъж, щом се изправите лице с лице срещу нея, самотата променя своя цвят, качеството си, вкусът и става тотално различен. Тя става уединение. Тогава това не е изолация. Това е уединение. Изолацията има в себе си нещастие. Уединението изпълва с блаженство. Когато медитацията освобождава енергия във вас, тя ще намери всякакви пътища да се изрази. Зависи какъв талант имате. Ако сте художник и медитацията освободи енергия, вие ще рисувате повече, вие ще рисувате лудо, ще забравите целия свят, всичко цялата ви енергия ще бъде превърната в живопис. Ако сте танцор, медитацията ще ви направи много вглъбен танцор. Зависи от капацитета, таланта, индивидуалността, личността. Така че никой не знае какво ще се случи. Понякога се случват неочаквани промени. Един човек, който е бил много мълчалив, никога не е бил приказлив, изведнъж става приказлив. Може би приказливостта е била потискана, Никога не му е било позволявано да приказва. Когато енергията се издигне и потече, той може да започне да приказва. Всяка нощ, преди да си легнете, в продължение на 40 минути, седнете с лице към стената и започнете да говорите, говорете високо. Наслаждавайте се, бъдете с това. Ако откриете, че има два гласа, тогава говорете и от двете страни. Поддържайте едната страна, след това отговорете от другата. И вижте как можете да създадете хубав диалог. Не се опитвайте да манипулирате, защото не го казвате за никого. Ако стане шантаво, нека да е така. Не се опитвайте да отстраните нещо или нещо да цензурирате, защото тогава се губи целият смисъл. Правете го най-малко 10 дни. Вложете цялата си енергия в него. Джабарска медитация. Аз не мога първо да отворя вратите на рая, нито вие можете първо да станете тихи. Най-напред станете напълно луди. Това е високо пречистваща техника, която предизвиква експресивни движения на тялото. Тя се отличава от нежната медитация Девавани, изложена по-нататък. Сами или в група, затворете очи и започнете да дърдорите безсмислени звуци, да говорите на джабарски. За 15 минути навлезте тотално в джабарския. Позволете си да изразите вътре в вас това, което има нужда да бъде изразено. Изхвърлете всичко навън. Умът винаги мисли в думи. Говоренето на джабарски помага да се разруши този шаблон на постоянно вербализиране. Без да потискате мислите си, вие може да ги изхвърлите навън, във вид на безмислици, казани на джабарски. Оставете и тялото ви да бъде изразително по същия начин. След това за 15 минути легнете по корем и чувствайте, че все едно се сливате с майката земя. При всяко издишване, чувствайте как се сливате с земята под вас молитва. Бог е средство, което да ви помогне да семплите. Веднъж, щом се научите да се молите, забравете всичко за Бога. Самата молитва е достатъчна, повече от достатъчна. Няма никой, който да чуе молитвите ви. Вашата молитва просто е един монолог. Вие се молите на празното небе. Никой няма да ви възнагради за молитвите ви. Запомнете това. Ако наистина знаете какво е молитва, самата молитва е възнаграждение. Няма никой друг, който да ви възнагради. Възнаграждението не е в бъдещето, нито в следващия живот. Но самата молитва е толкова прекрасно явление, че кой го е грижа за бъдещето и кой се интересува от възнаграждението? Това е алчност. Идеята за възнаграждение. Самата молитва е такъв празник, тя носи такава голяма радост и екстаз, че се молиш заради самата молитва. Не се молиш от страх и не се молиш от алчност. Молиш се, защото това е наслаждение. Дори не се интересуваш дали има Бог или не. Ако се наслаждавате на танца, вие просто танцувате. Не ви интересува дали някой ви гледа от небето или не. Дали звездите и Слънцето и Луната ще ви възнаградят за вашия танц, не ви е грижа. Танцът сам по себе си е достатъчно възнаграждение. Ако обичате да пеете, вие пеете. Не е важно дали някой слуша или не. Така е и при молитвата. Тя е танц. Тя е песен. Тя е музика. Тя е любов. Вие и се наслаждавате. И с това тя свършва. Молитвата е средството и молитвата е целта. Целта и средството не са разделени. Само тогава знаете какво е молитва. Когато казвам молитва, аз разбирам една отвореност към Бога. Не, че трябва да кажете нещо, не, че трябва да молите за нещо, но просто една отвореност. Така че ако Той иска да ви даде нещо, вие сте на разположение. Едно дълбоко очакване, но без никакво желание. Това е от което се нуждаете. Неотложно очакване. Все едно, че всеки момент нещо ще се случи. Вие сте развълнувани от възможността на неизвестното, но вие нямате някакво желание. Вие не казвате, че това трябва да се случи или онова не трябва да се случи. Веднъж, щом започнете да искате, молитвата е опоручена. Когато не искате, когато само оставате в тишина, но отворени, готови да отидете където и да е, готови дори да умрете, когато просто сте в една възприемчивост, един пасивен, гостоприемен дух, тогава молитвата се получава. Молитвата не е нещо, което можем да направим, тя няма нищо общо с правенето. Тя не е действие или активност, тя е състояние на ума. Ако искате да говорите, говорете, но помнете, че вашето говорене няма да въздейства на битието. То ще въздейства на вас. И това може да бъде добре, но молитвата няма да промени Божия ум. Тя може да промени вас, но ако не ви променя, тя е трик. Вие може да продължавате да се молите години наред, но ако това не ви променя, оставете го и изхвърлете го. То е буклук. Не го влачете повече. Молитвата няма да промени Бога. Вие винаги мислите, че ако се молите, Божият ум ще се промени. Той ще бъде по-благосклонен, той ще се премести малко на ваша страна. Няма никой, който да ви слуша. Това безкрайно небе не може да слуша. Това безкрайно небе може да бъде с вас, ако вие сте с него. Няма друг начин да се молиш. Аз също съветвам да се молите, но моленето да бъде само енергийно явление. Не явлението Бог вярващ, а енергийно явление. Медитация, молитва. Тази медитация е добре да се прави вечер в тъмна стая. Като след това си легнете да спите. Или сутрин. Но трябва да бъде последвана от 15 минути почивка. Тази почивка е необходима, иначе ще се чувствате като пияни в унес. Това сливане с енергията е молитва. То ви променя. А когато вие се променяте, цялото битие се променя. Вдигнете двете си ръце към небето, дланите нагоре, главата нагоре. Чувствайте как съществованието се влива в вас. Когато енергията протича надолу по ръцете ви, ще почувствате лек трепет. Бъдете като листо на вятъра, трептящо. Позволете на това да се случи, помогнете му. След това оставете цялото тяло да вибрира от енергия и нека се случи каквото има да се случва. Вие отново чувствате как се леете заедно с земята. Земя и небе, горе и долу, ин и ян, мъжко и женско. Вие се носите, смесвате се, изгубвате се напълно. Вас ви няма. Ставате едно. Сливате се. След 2-3 минути, или когато се почувствате до край препълнени, наведете се към земята и я целунете. Вие ставате само средство, позволяващо божествената енергия да се обедини с земната. Тези две фази трябва да се повторят още 6 пъти, така че всяка чакра да бъде отблокирана. Повече пъти може да се направи, но ако ги направите по-малко пъти, ще се чувствате неспокойни и няма да можете да заспите. Легнете си в това молитвено състояние. Просто заспете и енергията ще бъде там. Заспивайки, вие ще се леете с нея. Това ще ви помогне много, защото енергията ще ви обгръща през цялата нощ и ще продължи да работи. На сутринта ще се чувствате по-бодри от всякога, много по-жизнени от всеки друг път. Ново въодушевление, нов живот ще започне да прониква във вас и през целия ден ще се чувствате изпълнени с нова енергия нова вибрация, нова песен в сърцето ви и нов танц в стъпките ви. Латихан. Застанете просто в отпусната поза и чакайте Бог, цялото, да работи във вас. След това, правете каквото ви се иска в дълбоко молитвено настроение. Аз се отдавам на твоята воля. И просто се релаксирайте. Това е точно както когато хората пишат автоматично. Те хващат писалката в ръка и чакат. Изведнъж някаква енергия обзема ръката им, и тя започва да се движи. Те са изненадани. Собствената им ръка се движи, а те не я движат. Точно по този начин, чакайте, и след 3-4 минути ще усетите изведнъж няколко тръпки, преминаващи през тялото, и енергията слиза във вас. Не се плашете, защото е доста страшно. Вие не го правите. Фактически, вие сте само свидетел. То се случва. Движете се с него. Тялото ще започне да заема много пози. Да се движи, да танцува, да се люлее, да трепери, да се тръска. Много неща ще се случат. Позволете им. Не само позволете, но им съдействайте. Тогава ще настъпи точно това, което наричаме сахаджа йога. Латихан не е нищо ново. Думата е нова. Субут не е нещо ново. Това е просто нова версия на сахаджа йога. Спонтанна йога. Вие оставяте всичко на Божественото. Защото умът е любител на трикове. Скоро ще видите разликата, защото вие ще бъдете само наблюдател. Ще бъдете изненадани, защото ръката ви ще се движи, а изобщо не я движите. След няколко дни на такова отпускане, дори ако искате да спрете, изведнъж няма да бъдете способни на това. Ще установите, че сте обсебени. Така че трябва да се помолите в началото и да кажете, за 15 минути обладай моето същество и прави каквото искаш да бъде Твоя воля, да дойде Твоето царство. Нека подходът бъде такъв и просто се отпуснете. Бог ще започне да танцува във вас и ще заема много пози. Нуждите на тялото ще бъдат удовлетворени, но не само това. Нещо по-висше от тялото, по-голямо от тялото, някои дълбоки нужди на съзнанието ще бъдат удовлетворени. Медитация Гори Шанкар Нощната медитация в месечните медитационни лагери тази техника се състои от 4 фази. Всяка по 15 минути. Първите две фази подготвят медитиращия за спонтанния латихан на третата фаза. Ошо казва, че ако дишането се направи правилно в първата фаза, въглеродният двокис образуван в кръвта, ще допринесе да се чувствате толкова на високо. Все едно, че сте на гори Шанкар, връх Еверест. Първа фаза – 15 минути. Седнете с затворени очи. Дишайте дълбоко през носа, изпълвайки белите дробове. Задръжте дъха колкото можете повече, след това издишайте леко през устата и задръжте дробовете празни колкото можете повече. Продължете този цикъл на дишане през първата фаза. Втора фаза – 15 минути. Върнете се към нормално дишане и с мек поглед наблюдавайте пламъка на свещ или пулсираща синя светлина. Тялото ви да остава неподвижно. Трета фаза 15 минути. Станете с затворени очи и оставете тялото хлабаво и възприемчиво. Ще усетите как неуловимите енергии движат тялото ви вън от нормалния контрол. Позволете този латихан да се случи. Не правете вие движението. Оставете то да се случва леко и изпълнено с грация. Четвъртата фаза. 15 минути. Легнете долу с затворени очи, тихи и неподвижни. Първите три фази трябва да са придружени от постоянен ритъм, за предпочитане е на фона на успокояваща музика. Ритъмът трябва да бъде 7 пъти по-бърз от нормалния сърдечен ритъм и ако е възможно пулсиращата светлина да бъде синхронизиращ стробоскоп. Медитация девавани Всяка медитация е очакване, всяка молитва е безкрайно търпение. Цялата религия се състои в това да не позволява на ума да ви създава повече проблеми ако кажете на ума да почака, медитацията се случва. Ако можете да увещаете ума да чака, вие ще бъдете в молитва, защото чакането означава немислене. То означава да седиш на брега, без да правиш нищо с потока. Какво можете да направите? Каквото и да направите, само ще го замърсите. Самото ви навлизане в потока ще създаде повече проблеми. Така че чакайте. ни е божественият глас – който достига и говори чрез медитиращия. Той се превръща в празен съд, в канал. Тази медитация е латихан на езика. Тя релаксира така дълбоко съзнателния ум, че когато се прави последна през нощта, би трябвало непременно да бъде последвана от дълбок сън. Има четири фази, всяка по 15 минути. По време на медитацията дръжте затворени очите си. Първа фаза 15 минути. Седнете спокойно. За предпочитане е да свири нежна музика. Втора фаза 15 минути. Започнете да произнасяте безсмислени звуци, например ла, ла, и продължете до тогава, докато възникнат непознати, подобни на думи звуци. Нужно е тези звуци да идват от непознатата част на мозъка, използвана от вас като деца, преди да сте научили думите. Позволете лека разговорна интонация. Не плачете. И не викайте, не се смейте, нито крещете. Трета фаза 15 минути. Станете и продължете да говорите, позволявайки на тялото да се движи в хармония с звуците. Ако тялото ви е отпуснато, неуловимите енергии ще създадат латихан, вън от контрола ви. Четвъртата фаза 15 минути. Легнете и бъдете тихи и неподвижни. Единственото нещо, което трябва да се помни е, че тези звуци или думи не трябва да бъдат от никой език, който знаете. Ако знаете английски, немски и италиански, тогава те не трябва да бъдат от италиански, немски или английски. Всеки друг език, който не знаете, е позволен тибетски, китайски, японски. Но ако знаете японски, тогава той не е позволен. Тогава италиански е чудесно. Говорете всеки език, който не знаете, ще бъдете в затруднение за няколко секунди само първия ден, защото как може да говорите език, който не знаете? Той може да се говори и веднъж, щом започне всеки звук, безсмислена дума, просто за да се отървете от съзнанието и да позволите на несъзнателното да говори. И то ще се случи. Когато несъзнателното говори, то не знае никакъв език. Това е много стар метод. Той идва от Стария завет. В онези дни той се е наричал Глосолалия. Няколко църкви в Америка още го използват. Те го наричат говорене на езици. И то е чудесен метод, един от най-дълбоките и проникващ в несъзнателното. Не го правете трескаво, нека бъде дълбока, дълбока, създаваща комфорт, енергия, подхранваща, напевна. Наслаждавайте се, люлейте се, ако чувствате, че ви се танцува, танцувайте. Но всичко трябва да бъде изпълнено с грация, това трябва да запомните. Не трябва да бъде като катарзис. Любов. Има два пътя да направиш откритие. Единият е медитация. Търсиш дълбочина без другия. Вторият е любов. Търсиш дълбочината с другия. За хора, които никога не са обичали, медитацията е много, много трудна. Медитацията е да паднеш в сърцето. А когато паднеш в сърцето, възниква любов. Любовта винаги следва медитацията, и обратното също е вярно. Ако станеш любещ, медитацията следва. Те вървят заедно. Те са един вид енергия, а не два вида. Или медитирай и ще станеш много влюбен, много любов ще се лее около тебе, ще преливаш от любов. Или стани любещ и ще намериш това качество на съзнанието, наречено медитация, където мислите изчезват, където мисленето вече не забулва с облаци съществото ти, където я е няма маранята на съня, който те заобикаля. Утрото е дошло, ти си буден. Станал си буда. Иллюзорната любов изчезва. Когато сте тръгнали на вътрешно странстване, енергиите се обръщат навътре и изведнъж се озовавате самотни, като остров. Трудността възниква от това, че в действителност не сте заинтересовани да бъдете в отношения с другите повече сте заинтересовани да бъдете самите себе си и всички отношения изглеждат като зависимост, плен. Но това е фаза, която отминава. Не я превръщайте в постоянно отношение. Рано или късно, когато отново се установите в себе си, ще преливате от енергия и отново ще искате да влезнете в отношения. Така че, първоначално, докато умът става медитативен, любовта изглежда като плен. И в известен смисъл това е вярно. Защото ум, който не е медитативен, не може наистина да обича. Тази любов е фалшива, иллюзорна. Повече е като увлечение, по-малко като любов. Но вие няма с какво да я сравните, докато не се случи истинската. Затова, когато медитацията започне, иллюзорната любов малко по малко се разпръсква, изчезва. Първо, не се обесърчавайте. И второ, не го превръщайте в постоянно отношение. Това са двете възможности. Ако сте обесърчени, защото любовният ви живот е изчезнал, а сте се заловили за него, това ще стане бариера за вашето вътрешно пътешествие. Приемете това, сега енергията търси нов път и за известно време няма да бъде на разположение за външно движение, за активност. Ако някой е творец и медитира, по това време всички творчески възможности ще изчезнат. Ако сте художник, изведнъж няма да бъдете в живописта може да продължавате да творите, но много малко, няма да имате повече енергия и ентусиазъм. Ако сте поет, поезията ще спре. Ако сте били човек, отдаден на любовта, тази енергия просто ще изчезне. Ако се опитвате да се насилите и да влезнете в отношение, да бъдете по-старому, това насилване ще бъде много, много опасно. Тогава правите нещо противоречиво. От една страна се опитвате да влезнете, от друга да излезете. Все едно, че карате кола, натискайки педала за гъста, и в същото време натискате спирачката. Това може да доведе до катастрофа, защото едновременно правите две противоположни неща. Медитацията е само против фалшивата любов. Фалшивата любов ще изчезне и това е основното условие, за да се появи истинската. Фалшивата трябва да си върви, фалшивата трябва да ви освободи напълно. Само тогава ще бъдете на разположение за истинската. Второто нещо, което също представлява голяма опасност, е, че може да го превърнете в стил на живот. Това се е случвало на много хора. Те са в манастирите, стари монаси, ортодоксално религиозни хора, които са превърнали в стил на живот това да не бъдат в любовни отношения. Те мислят, че любовта е против медитацията и медитацията е против любовта. Това не е вярно. Медитацията е против фалшивата любов. Но е тотално за истинската любов. Веднъж, щом сте се установили, когато не можете да навлезете по-навътре, достигнали сте сърцевината на вашето същество, самото дъно, тогава сте центрирани. Изведнъж имате на разположение енергия, но сега тя няма къде да отиде. Външното пътешествие е спряло, когато сте започнали да медитирате, а сега и вътрешното пътешествие също е завършило. Вие сте установени, стигнали сте от дома, Изпълнени сте с енергия, като голям резервуар. Сега какво да правите? Тази енергия ще започне да прелива. Тя е тотално различно движение. Качеството е различно, защото тя няма мотивация. Преди сте се движили към другите с мотивация. Сега няма да има такава. Вие ще се движите към другите, просто защото имате много да споделите. Преди сте отивали като просек, сега ще отивате като император. Не, че търсите някакво щастие при някого, вие го имате вече. Сега щастието е прекалено много. Облакът е така препълнен, той би искал да се излее. Цветето е така изпълнено, че би искало да яхне вятъра във вид на ухание и да иде до самия край на света. Това е споделяне. Нов тип отношение се е появило на бял свят. Да бъде наречено отношение не е правилно, защото то вече не е отношение. По-скоро е състояние на битието. Не, че вие обичате. Вие сте любов. Излъчвайте любов. Практикувайте любов. Седейки сами в стаята си, бъдете любещи, излъчвайте любов. Изпълнете цялата стая с вашата любовна енергия. Чувствайте как вибрирате с нова частота, чувствайте как се люлеете, все едно, че сте океан от любов. Създавайте вибрации на любовна енергия около вас и веднага ще започнете да усещате, че нещо се случва. Нещо във вашата аура се променя, нещо около вашето тяло се променя. Една топлина се появява около тялото ви, една топлина като дълбок оргазъм. Вие ставате по-живи. Нещо, което е подобно на сън, изчезва. Появява се нещо, което е подобно на осъзнаване. Люлейте се в този океан. Танцувайте, пейте и нека цялата ви стая се изпълни с любов. В началото ще го чувствате доста странно. Когато за първи път можете да изпълните стаята си с енергията на любовта, собствената ви енергия, която продължава да пада и да отскача от вас и да ви прави така щастливи, започвате да се питате, сам себе си ли хипнотизирам? Не се ли самоизмамвам? Какво се случва? Защото винаги сте мислили, че любовта идва от някой друг. Била е нужна майка, за да ви обича, баща. Брат, съпруг, жена, дете, но някой друг. Любов, която зависи от някой друг, е бедна любов. Любов, която е сътворена вътре в вас, любов, която създавате от вашето собствено същество, е истинска любов. Тогава вървете навсякъде, обкръжени от този океан, и вие ще почувствате, че всеки, който идва близо до вас, изведнъж е под въздействието на друг вид енергия. Хората ще ви гледат с по-отворени очи, вие ще минавате край тях. И те ще усещат, че е преминал ветрец от непозната енергия. Те ще се чувстват по-свежи. Хванете ръката на някого и цялото му тяло ще започне да пулсира. Просто бъдете близо до някого и той ще се усети много щастлив без всякаква причина. Можете да го наблюдавате. Тогава сте готови да споделяте. Тогава си намерете любим човек, тогава намерете. Истинска възприемчивост за това, което сте. Ошо дава тази медитация за двойки, които се чувстват застинали в своята връзка, чието енергии имат нужда да се освободят и да бъдат разтопени. Вечерта седнете просто с лице един към друг и се хванете за ръце, кръстосано. Десет минути се гледайте в очите и ако тялото започне да се движи и да се люлее, позволете му. Може да мигате, но продължавайте да се гледате в очите. Ако тялото започне да се люлее, то ще се люлее, оставете го. Не си пускайте ръцете, каквото и да се случва. Това не бива да се забравя. След 10 минути и двамата затворете очи и позволете на люлеенето да продължи още 10 минути. След това станете и заедно се люлейте още 10 минути, държейки се за ръце. Това ще слее дълбоко енергиите ви. Необходимо е още малко преливане. Преливане един в друг. Предайте се на любовта. В една любовна връзка трябва да бъдете обсебени, а не да се опитвате да обсебвате. В любовната връзка трябва да се отдадете, а не постоянно да наблюдавате кой е отгоре. Така че спрете да мислите. И когато се хванете, че мислите, разтърсете глава. Наистина я тръснете, така че вътре всичко да се обърне наопаки. Превърнете това в постоянен навик и за няколко седмици ще видите, че това тръска не помага изведнъж ставате по-осъзнати. В дзенските манастири учителят се разхожда с пръчка и когато види някой ученик да дреме, да мисли с глава потънала в мечти, той веднага то удря силно по главата. Това преминава като шок по гръбначния стълб и за по-малко от секунда мисленето спира и моментално настъпва осъзнаване. Аз не мога да ходя с пръчка след вас. Вие тръскайте добре глава и дори да ви мислят за луди, не се тревожете. Има само една лудост и тя е на ума. Прекалено много мислене е единствената лудост. Всичко друго е прекрасно. Умът е болестта. Нека любенето дойде от само себе си. Ако медитацията се получи, ще се получи и любовта. Ако любовта не се случи, това просто показва, че и медитацията още не се е случила. Преди да се заемете с любов, просто седнете заедно мълчаливи за 15 минути, като си държите ръцете на кръст. Седнете на тъмно или на много слаба светлина и се чувствайте един друг. Влезте в хармония. Начинът по който се получава това е да дишате едновременно. Когато вие издишвате и тя издишва, когато вдишвате и тя вдишва. За 2-3 минути може да постигнете това. Дишайте така, сякаш сте един организъм, не две тела, а едно. И се гледайте един друг в очите, не агресивно, а много меко. Наслаждавайте се един друг известно време. Играйте си с тялото на другия. Не навлизайте в любеното, докато моментът не настъпи от само себе си. Не, че вие правите любов, изведнъж откриете, че се любите. Чакайте. Ако не идва, не е нужно да го насилвате. Това е добре. Заспивайте. Няма нужда да правите любов. Изчакайте този момент едно, две, три дни. Той ще дойде един ден. И когато този момент дойде, Любовта ще отиде много дълбоко и няма да създаде лудостта, която сега създава. Това ще бъде много-много тихо чувство, подобно на океан. Изчакайте този момент, не го насилвайте. Любовта е нещо, което трябва да се прави като медитация. Тя е нещо, което трябва да се скъпи, да се вкусва много бавно, така че да залее дълбоко вашето същество и да стане така обсебващо преживяване, че вие да изчезнете. Не, че правите любов. Вие сте любов. Любовта е по-голяма енергия, която ви обгръща. Тя ви превъзхожда и двамата. И двамата се изгубвате в нея. Но за това ще трябва да чакате. Изчакайте момента и скоро ще добиете умението. Нека енергията се натрупа и нека то се случи от само себе си. Малко по малко ще започнете да осъзнавате кога идва момента. Ще започнете да виждате симптомите, предшестващите симптоми и няма да имате трудности. Любовта е като Бог не можете да я манипулирате. Тя се случва, когато се случи. Ако не се случи, няма за какво да се тревожите. Не се опитвайте да мамите себе си. Да бъдеш свидетел, това е основният източник. Но ще бъде трудно да станете свидетел в сексуалния акт, ако не се опитвате да бъдете свидетели на други действия в живота си. Така че опитвайте се през целия ден. Иначе ще се самоизмамате. Ако не можете да бъдете свидетели, докато вървите по пътя, не можете да станете свидетели, докато правите любов, не се самоизмамвайте. Защото ако просто вървите по пътя, един съвсем прост процес, и не можете да оставате свидетели, правите го неосъзнато. Как тогава бихте станали свидетели, докато правите любов, процесът е така дълбок. Вие ще изпаднете в несъзнателност. Вие ставате несъзнателни, докато вървите. Опитайте. Дори за няколко секунди няма да помните. Опитайте вървейки по улицата, просто опитайте. Аз ще помня, аз вървя, аз вървя, аз вървя. След няколко секунди сте забравили. Нещо друго се е пръкнало в ума ви. Последвали сте някаква друга посока, забравили сте напълно. И изведнъж се сещате. Аз съм забравил. Така че ако толкова малко действие като ходенето не може да се прави съзнателно, ще бъде трудно любовта да се направи съзнателна медитация. Затова опитайте с прости неща, прости дейности. Опитайте докато се храните. Опитайте докато вървите. Опитайте докато говорите, докато слушате. Опитайте навсякъде. Направете така, че това постоянно да удря отвътре. Нека цялото ви тяло и ум знаят, че правите усилие да бъдете будни. Само тогава някой ден и в любовта ще се случи да станете свидетели. А когато това стане, вие сте преживели екстаз. Първият проблясък на Божественото се е спуснал върху вас. Ошо е описал много тантристки техники за медитация и пасивно наблюдение при любене в петте тома на книга на тайните. Медитацията няма никакъв смисъл за един Буда, за този, който е постигнал целостта на своето същество. Медитацията е лекарство. То трябва да къде захвърлено. Докато не сте в състояние да захвърлите вашата медитация. Вие не сте здрави. Затова помнете. Медитацията не е нещо, което да се носи завинаги. Ще дойде денят, когато медитацията е свършила работата си и повече не е необходима. Тогава може да я забравите. Медитацията е единствения начин да надминеш себе си, единствения начин да отидеш отвъд собствените сна предели. Единственият път. Няма кратки пътища. Всяко търсене е на празно. Търсенето е вторичен продукт на ума. Да бъдеш в състояние на нетърсене е великият миг на трансформацията. Всички медитации, които правим тук са само подготовка за този миг. Те не са истински медитации, а само подготовка, така че един ден да можете просто да седнете, не правейки нищо, не желайки нищо. Едно нещо трябва да се запомни за медитацията. Тя е едно дълго пътешествие и няма кратки пътища. Всеки, който казва, че има кратък път, ви мами тя е дълго пътешествие, защото промяната е много дълбока и се постига след много животи. Много животи на рутинни навици, мислене, желаене. Структурата на ума е това, което трябва да изоставите чрез медитация. В действителност, то е почти невъзможно, но се случва. Когато човек стане медитатор, това е най-голямата отговорност на света. Това не е лесно. То не може да стане изведнъж. Така че от началото не очаквайте никога твърде много и тогава никога няма да бъдете разочаровани. Винаги ще бъдете щастливи, защото нещата ще растат много бавно. Медитацията не е сезонно цвете, което цъфва за 6 седмици. Тя е много-много голямо дърво. Тя има нужда от време, за да разпростре корените си. Когато медитацията разцъфва, просто няма никой, който да я забележи, никой, който да я признае, никой, който да каже да, това се случи. В момента, в който кажете да, това се случи, тя вече се е изгубила. Когато има наистина медитация, разпростира се една тишина, пулсира блаженство без никакъв звук. Има хармония без никакви граници, но няма никой, който да забележи. Когато усилията ви отпаднат, изведнъж медитацията е тук нейното блаженство, благословението й, славата й. Тя е тук като присъствие, лъчезарно обгръщаща вас и обгръщаща всичко. Тя изпълва цялата земя и цялото небе. Тази медитация не може да бъде създадена от човешко усилие. Човешкото усилие е твърде ограничено. Това блаженство е така безкрайно, вие не можете да го манипулирате. То може да настъпи само когато сте напълно себе отдадени. То може да се случи само когато ви няма. Когато сте не аз, няма желание, не отивате никъде. Когато сте просто тук и сега, не правите нищо особено, просто сте, то се случва. И той идва на вълни, и вълните се превръщат в прилив. Той идва като буря и ви отнася в тотално нова реалност.